Регатата Порт Бургас продължава. Повече за нея и от кога се провежда ще разберем от един от съдиите. За коя поредна година се провежда това мероприятие тук в Бургас? Първата регата по Бургас беше проведена през далечната 1977 година и от тогава почти всяка година се провежда, има няколко леки изключения в времето. От 1994 година регатата е международна, като това е най-сериозното ветроходно мероприятие в България. Тази година има много участници и това ни радва особено много, тъй като регата си извоюва своя престиж в международния спортен календар на Международната федерация по ветроходство. Видяхме, че има много деца на тази регата. Да, ветроходството е спорт, който се практикува от деца до много възрастни хора. Традиционно регатата се организира на клас Оптимист, който е основният клас за обучение на деца. Тая година имаме 78 участника, което ни радва много, защото това означава, че в бъдеще ще имаме доста по-добри поколения ветроходци, които в следващите години ще дойдат в олимпийските класове и ще ни радват с техните постижения. Кои страни участват в днешното мероприятие? Тази година имаме много голяма група участници от Румъния, също Турция, България естествено и също имаме отбор от Кувейт. За съжаление, заради великденските празници нашите приятели от Гърция ни дойдоха, но се надяваме до година и те да бъдат на регатата. Като цяло регатата е доста добре посещавана тази година. Даже обмисляме за следващата година да разделим гонките на два отделни полигона, тъй като за един полигон вече се затрудняваме с толкова много участници. Имаме общо 144 лодки и 162 участника. Това е наистина сериозно ветроходно мероприятие. Всички хора на лодката, също така и зрителите на пристанището са на мнение, че самите гонки са интересна гледка. Но не по-малко впечатляващо е, когато лодките кръжат около старта в очакване на сигнала. Усеща се едно притеснение, напрежение, всичко това обаче съчетано с желание за победа.
Децата са бъдещето на различните спортове. Те са тези, които тепърва ще покоряват върхове. А гледайки тези мотивирани и стриктни мълчугани, сме убедени, че бъдещето на ветроходството е в добри ръце. Ако до сега имаше напрежение, от сега нататък то ще става все по-голямо. Съдията постави старта на гонката за участниците в клас Оптимист. На всяко едно от децата пожелаваме успех, защото сме убедени, че всяко едно от тях има нужните умения и качества да бъде на първото място. Преди няколко секунди беше даден старта на първата гонка. Нека видим как ще се представят младежите. Както вече видяхме, първи стартираха състезателите в клас Оптимист. След като те достигнат до първата шамандура, съдията ще обяви старта на гонката и за всички останали класове, които участват в регатата.
Безспорно няма нищо по-красиво от море, в което плават много и най-различни като класове лодки. Регатата, на която се любуваме в момента, е организирана от Яхт клуб Порт Бургас със съдействието на Община Бургас и пристанище Бургас. Най-силно впечатление правят младите таланти, които не щадят сили да покажат най-доброто, на което са способни. Отдалеч се вижда, че за малките състезатели гонките носят истинско забавление. Тяхното отлично настроение няма как да не завладее всички присъстващи. Докато бяха на пристанището, децата се забавляваха заедно. Даваха се съвети едно на друго. Сега обаче ситуацията е различна, всеки срещу всеки, но спазвайки толерантно отношение към противника си. Конкуренцията тук наистина е голяма и сериозна, но по този начин човек се стимулира да даде най-доброто, на което е способен. Не напразно е казано, че при голямата конкуренция се раждат най-силните победители и титуляри.
И след като вече казахме, че конкуренцията е много голяма, не може да не споменем и клубовете, които участват в тази годишната регата Порт Бургас. Състезателите са от ветроходни клубове от Румъния, Турция, Кувейт, Гърция и България. Определено ни очаква впечатляваща битка за първите места. Морето става все по-бурно, вълните на моменти са доста големи. Видимо е ясно, че мълчуганите се забавляват. Както разбрахме и по-рано, за тях на първо място ветроходството е забавление. И въпреки възрастта си, ние всички имаме какво да научим от тях, а именно, че с усмивка всичко става много по-лесно и по-приятно. Гонките за днес приключиха. След като всички се върнат на пристанището, може да си направят една равносметка, кой как се е справил. Забелязахме, че децата са изключително критични към представянето си, а това показва перфекционизъм. Той пък от своя страна е в основата на професионализма. Можем спокойно да кажем, че това бе най-усмихнатата регата, защото няма нищо по-красиво от едни прекрасни истински детски усмивки. Всички участници вече могат да се отдадат на една заслужена почивка, за да могат да съберат сили за следващия ден, когато отново ще застанат на старта. За ветроходците обаче няма по-голяма почивка от морето, затова те продължават да се носят по вълните дори след края на състезателния ден.
Така приключи днешното състезание. Всички участници дадаха възможно най-доброто от себе си, но безспорно най-силно впечатление направиха малчуганите.